Ай, ви ли сте, бе? Здрасти. Здрасти, мили мои драги хора. Аз съм Виктор от канала Boss. Дано да ви харесва новото лого. Баси нещото, бе! Снем на това позора, защото... Тъй. Днеска ще анбоксваме и ще пробваме един продукт, който вече съм го пробвал, и ще го пробвам с вас. А който продукт всъщност е от Jumbo. Бях на море втори път този месец. Този път за 3 дена на Царево и беше най-хубавото море. Хубаво беше, камо ли, че бяхме до махалата, отколкото до забавленията. И да вървим като цяло в едната посока беше 2 км и половина. Как светна е бас нещо. Защото аз само в момента съм пред прозорец. В момента съм от стария ми стол, който е от джитата в миналия канал, който го изтриха хората. И изтрих 3 видеа от там, защото малко бяха нецензурни. Нали, не нецензурни, но просто лапиш към работа. Тъй, кой от джитата помня този стол? Също бил съм. И нека да преминем към същинската и забавната част. Сега 5 минути трябва да нагласим камерата. Така. Децата шинта. Изтарвах го, майко. С нощи като ползвах успя да нарисувам това с фолиото. Ще ви сложа снимката на екрана. Да се абонирате. Тиш ни трябва. Или лист. 2 молива. Това са продуктите, които ще ни трябват. Фокусни съм, не знам. Сега мърнем нещата. Да отворим продукта. Както виждате, нейлона малко е... Але господи пазима. Отваряме кутията. Реално няма никой. Нищо няма да видите. Мятаме кутията някъде. Така. Махме предпазното на нейлонче. И в момента това е много надрано, нали? Но той има фолио. Сега. Връщаме така нещата. И нека да махнем фолиото. Виждате ли хубаво? Вау! Само видя как да махна долу. Нека да ти. Вау! Ама ще падоса този вятър, гледайте го прави да бе той. Абе, човек! Чакай ти да отворя. Разтворям, че този вятър ще наотвейпе. Сега, мои драги пичолчета, в момента няма да сна на 4 кам, после от лодката ще направим на 4. Махаме нейлона и реално в момента е почти идеално чисто. Не знам дали пише. Сега
не помня как се сгъва, нека да ви покажа. Ето така трябва да изглеждаш. А баща ми трябваше да параже. Нека да го пробим малко, само да изместя камерата. Баш като ще почна да снимам, ще се почне. Линейки фърчат, пожара не фърчат. Я само да светна лампата, защото така. Светнах ми кружката. Бако светна са. Малко камерата е така да бъде. Ти. Значи, ей тук. Фокусирай. Ей тук не трябва да има място и ето тук. Тук, ако виждате, има място. Затова натискаме хубаво да щракне. И слагаме следващото. Отгоре. Натискаме хубаво да щракнат. Вече няма празно пространство отгоре. Долу ето тук. Чакай, че апарата не иска да го фокусира. Пак няма. Тези дървета ще паднат, бе. Така и вятър тук ни е много удобно. Щом има голям вятър, ще има и голяма градушка. Така. Виждате ли леко криво? Че криво просто наместват. Мисля, малко да падне и бал градушката. Сега. И пак го слагаме тук, защото трябва да погледна нещо. О, майко! Сега. Тъпия ъгъл къде трябва да бъде? Като погледна така, тъпото ъгъл трябва да дойде. Ето така. Хоп. Гледате да е горе-долу централно, по мен е що горе център. Я да иде хубаво ли? Така не каза си. Идеално. И че тя със сигурност няма да ни трябва. След това взимате телефон. Тук го поставяте и той вече е тук прожектира отдолу. Сега от телефонът отивате и си избирате снимка. Сега отиваме в Google. Какво да нарисуваме? Какво да нарисуваме? Хайде, роза. Избираме си какво ще рисуваме. Виждате в момента ми е на цял екран. Цъкаме ето тук, където видяхте. След това копче за намаляне и за скасяне на телефона. Цъкаме, то прави скриншот, след това влизаме. Ако искате, можете и през Paint. Не какво беше, Pinterest. Ето ми е с нощта снимка и така обръщате телефона, то се завърта и така рисувате. В момента трябва да се вижда по-добре. Сега, ето е розата. Цъкате един път. След това цъкате там, цъкате тук. Тук, там, тук, там, тук и там, тук, там, тук и там. След това си избирате колко да ви е голямо. Жуц. И си избирате да бъде някъде ето така. Да кажем. Изрежим.
Всъщност изражи не го цъкайте. Цъкате плюсчето, запазване. Заваля. И вече имате снимката. Къде го покажеш как върнема. Видите ли? Почна вали то хубаво. Качествено заваля. В момента видеото се снима на... Днеска нали сме вторник? Да, вторник сме 20. И ще се качи на 21 август. След това, ако нямате така телефона, цъкате тук, слагате го така и като погледнете отгоре, то прожектира. Сега ще ви покажеш. Тук разсвах Порше. След че завъртаме, поставяме отдолу листът. И в момента вие нищо не виждате. И ето леко се подава, прожектира се. И сега ще видите как ще го нарисуваме. Взимаме си едно по-остричко моливче. Нещо горе-долу е толкова остричко. Напред аз ще си го подостря още много. В момента стана много остро. И телефона изгасна. Включваме телефона. Слагаме. И ми се подава ръста и почваме да рисуваме. Само, че вие няма да виждате много добре, ако съм така. И горе-долу се получи. Само леко да ви го сваля. Ето. Получи се нещо като розичка. Тая розичка е малко по-трудничка. И сега се връщам. Ще изберем още някоя розичка. Ето е новата розичка, която смятам, че ще бъде по-лесно. Ето я на полина настрани. И поставяме телефона. Сменяме двата, ставам да се надигне стола, да го виждам по-горе. Хоп! На по-голема перспектива. Махаме устройството. Отиде на страна. След това тук жлут. И ето това успя да направя. Когато сте лава, ще се разбере. Но като цяло гледайте да не са толкова сложни неща и гледайте да е по-на тъничко и работи. Само да ви покажа и това. Ето другата розичка, това е само външна контура, тук има и вътрешна контура. Само да я отворя, че да загубих къде. Тук има и вътрешна контура. И като цяло това е, няма какво повече да ви кажа. Всъщност, можеш да пробвам да направим още една картинка. Но за нея ще се включа CD-чка. Значи, понеже нямам много време и ако го направя това видео ще стане по-дългичко, затова смятам три картинки да ви покажа. Ще ви пусна снимките и така. Сега вдигаме камерата. Въртам се назади. И слагай. Карме бе. Това е първата картина. Просто лесно и ето тук или тук някъде ще ви сложа как изглежда всъщност.
Нека да ви покажа втората картина. Това е втора картина, но тя е с външни контури. Вижте, ето тук отстрани някъде пак ще ви сложи истинската снимка. Ето така изглежда, отстрани ще има истинското. Сега. Ето това е количката. Тя ще бъде ето така. Тя отдолу, истинската отгоре, нали, където са очите, тук. И като цяло смятам на този интелигентен продукт му давам 5 от 10. Кой знае какво, ама цика да струши тук телефона. Хоп. И тук над камерата. И мисля, че може да счете си сценарий. Но цика. Тук да си го поставиш. Камерата не забелязва. Разлика има ли? Това е с, това е без. Все едно ND филтър. Така е по-тъничко, така е по-светличко. Но смятам, че е хубав продукт. Ето къде е пацката тъмнилка навънка. Вие да сте се го турили на масата. Само да изместим всички глупости, моливо ще ни падне. Не гледайте отстрани каква бърхотия е, цикайте да сте се го турили на масата. Да сте спуснали някой филмче и тук да гледате, то се прожектира. Да, спуснем нещо, да, ще пуснем на мой клипче. Ето вижте. Влизаме в YouTube. Отказ. И тук пишем на английски. Ето. Принципно сам в Twitch ми е Bulls Halves. Иначе тук ми е Bulls Halves. И като цъкнем Continue и не излиза. Чика кой? Да. Стримвах на морето. Но интернета спре и... Малко чисто не се вижда канал. Иначе като цяло с това добре, ама малко... Сега, задължително, като видите ето това кученце и тук пише Bulls Halves, задължително абониране. Абониране. След това тук. След това тук бялата камбанка и сте готови. И когато кача ново видео. Здравейте, приятели! Това видео, което ще видите в момента, много съжалявам, много пари за снимането е станало объркване и няма аудио от телефона и от играта. Много съжалявам, поне си е записал едното аудио от Сорно, то няма. Здравейте хора, аз съм Виктор от канала Bulls Halves Gaming. Някой е тъмнилка и така като стройте ръката и виждате хубаво. И гледаме как карам количка. Тая игра може би ще продължава. Адски е силно, ще намаля. Тая игра може да продължим. И Така също е много силно.
Ето така можеш ми някъде. Мисля, че ще е добре. Аз съм Виктор от канала Buships Gaming. Ето, поради с телефона и стегат пич. Hill Climb Racing 2. Малко 40 минутно видео. Така. Пак се дигам. И трябва да го режа, защото вече стана... Като цяло при нещо... Колко беше? 3 или 5 ли лева? Това нещо върши работа. Ако навънка е тъмно, нали, ако в стаята ви е тъмно, реално аз ако сваля в момента завести, ще стане тъмно. Няма какво повече да желаете, чат. Аз пак чат. YouTube. С това нещо. Сега. Бързо сега, следите долу в коментарите и където пише TikTok, влезте и ме последвайте в TikTok. Където пише Instagram, влезте и ме последвайте в Instagram. За другите канали ще ви сложа също линкчета. Влезте и ме последвайте пак там. За Buships Gaming, за Buships, главния канал, този, който в момента ще го кача това. Buships Streams, което ще качам неща от стрима, в смисъл запис от стрима. И Buships Clips, които ще качам забавни моменти от видеа, без всякакви такива. От стримове, от видеа, където има нещо интересно и ще го качвам. В този Buships ще качвам как готвя влогове, анбоксинги, всяка такива. Този канал и Buships Clips май няма да имат много видеа вътре, но поне ще имате нещо да гледате. Много е ред. Се лайквайте. За колко бях каналите? 4 майче. Ще да има Buships Bike, ама той стана Streams. Бе, нищо. Така че, следвайте ме в YouTube каналите, в TikTok и в Instagram. В Instagram в момента може би покачване на това, записване на това видео, но само една страница на апарата ми, който ще качвам снимки от него, а на другата ще качвам на Майнкрафт такива неща. На мене си снимки като ходя на почивки. Оттам ще качвам само такива снимки на цветя, на неща свързани с апарата, които според мен са само за апарата. Така че от мене чао, лека, приятни! Когато гледате това видео, лек ден и лека нощ! И от мене чао!